Ти искаш ли да си спечелиш една Разбира се. Добре, слушал ли си Беба Кючек? Да. Айде дай малко 10 секунди Беба Кючек. О, Завърти нам бързо до пето, де. аз не мога да танцувам, аз. Можеш, сигурна съм. Ти само като чуеш ритмите и то така ти идва отвътре. 100% съм сигурна. То постоянно в класа го пуска това нещо. Сега съм срамно момче. А ако ти го пусна, ще се развихнеш ли малко? Тук има много хора. Това са ти фенове, погледни. Чакат с нетърпение. Какво да правя? Ако той дойде, може. Искаш ли? Какво? Не. А гадже имаш ли си? Не. А можеш ли да звъннеш на майка ти? Нещо да й кажеш. Какво да й кажа? Че си се разхождал и много си харесала една сега ще я водиш в къщи. Ще ми почне да крещи. Нищо дай да пробваме. О, Кажи, Матю. ало, тук се разхождам по Витушка и си харесах едно по-така хубаво момиче. Какво ще кажеш? Какво хубаво момиче, бе? Така... Какво? Нищо, айде, обичам те много. Добре, супер беше. Заповядай специален подарък от нас.